И вие отново сте с мен. И днес ще направим апдейт. Докъде бях стигнал? На предишното видео това, което намерих най-нормалното от всичките. Така че, нека да го направим сега. Качва се. Добре, вече имаме коледно лого, така казано. Добре, сега нека да добавим какво е. Това е първата, между другото, първата ми статия. Тук в сайта. Сега ще го напишем най-отгоре. Това ще трябва да направим. Какво стана? Не! Тук, бе. Бъди толкова лош. Не, това ще е малко. Не, бе. Просто искам от тук да го преместа. Така. И за да напиша честита Коледа. Честита Коледа. Така. Не забравяйте да лайкнете това видео, мили хорица. Сега нека да сложим тук един стикер, искам да сложа. Надявам се да го махна по-нататък. Добре, само да ми заредат стикерите, защото няма да е много добре. Така. Сега искам да намеря някакъв. Така, това подарък ще сложим. Така, добре, нека да направим така последен апдейт на диска, кой сме 25.12.2020. Добре, сега. Нека да направим нова статика. Точно така, днес ще направим нова статика. Текст. Ще направим текст. За какво да пишем? За да пишем за нещо. Добре, дай да пишем за Brawl Stars. Окей. Ще пишем Brawl Stars. Ще пишем нещо за Brawl Stars. Ще го направим с заглавие, нали? Не. Под заглавие. Не, всъщност малко заглавие. Да. Какво е Brawl Stars? Добре. И ще се върнем след малко с малко информация. Всъщност Brawl Stars. Какво ли е то? Чакай, аз съм на български. След малко ще видим. Ще копираме тук едно нещо. В Brawl Stars ще го копирам, защото след малко пак ще ми трябва. Копирай. Добре, мишката ми трябва да е малко по-нормална, ако може. Добре. Нормален текст. Нека да пишем играта. И сега ще видите защо ми е. Не бе, сериозно ли не стана? Постави. Добре. За това ми беше нужно, защото не ми се снима сменя клавиатурата пак на английски. Играта Brawl Stars. В играта и тук трябва да направим едно в играта Brawl Stars. Вие и вашите приятели се сражавате. Така. Да намерим жито, защото му е такова сража.
Така. Какво да пишеме? Само да го намериме. Играта. Играта е от типа Action и стрелби. Стрелби. Тук пиша всичко, което поне аз знам за играта, която ще пиша. Накрая, най-накрая слагам някакви допълнителни информации, кога е създаден, така и някакви такива неща. Стрелби, какво ще напишем? Така. Ние събирате купи, които се събират, се печелят, по-точно, печелят от победа. С тях вие вие отключвате Да, добре, къде ми? Клавиатурата ми имам чувството, че е разместена през нощта. Отключвате различни награди. Има герои, които Добре, пак! Аз съм много тъп. Хора, аз съм много тъп. Не бе, стой тук. Не! Майка ти стара. Какво става тук? Хора, сайтът ми бъгна. Буквално сайтът ми бъгна по тотален начин. Отключват след време. Се отключват. Добре, сега, още пишем. Те имат и шарки. Или по-точно скинове. Така. И добре, какво стана са? Има различни молдове, на които вие можете да играете. Това е до тук. Сега, нека да направим, искам само този текст. Той е текст целият. Да го направим така, в червено. Моля ти се. Готово! Буй! Сега, нека да продължим да пишеме по-точно информацията. Така. Играта не се препоръчва за децата. Аз пък деца под 7 години.
Сега искам да видя само от предишната статия. Точно. Информация. Точна информация. И играта е от типът път 3 в 3, нали? Или какво беше, бе? Три в 3, да. 3 в 3 ще го пишем. И безплатна за всички устройства. Извинете, че пиша бързо, просто съм много уморен. Всички устройства. Безопасна. Така, сега нека да го копираме цялото това нещо, да го оставим тук, да си е тук и да го копираме. Искам да го копираме. И да го сложим отново в червено. Така, готово. Сега, отдолу какво ще направим? Ще вземем една снимка на Brawl Stars, за да, нали, да можем, не знаете, да е красиво. Браво. Брат, сериозно ли това ще бъгне по този начин, гаден, гнусен? Brawl Stars. Така, хора. Ще вземем от изображенията на картинка, да има. Така. Добре, чакаме сайта. Картинка ще си вземе, разбира се. Нали. Тя си е чайната картинка. Нали. Само нея се използва, където и да е. Готово. Това беше от апдейта на сайта. Благодаря, че гледахте. Дайте лайк и се абонирайте с камбанката. Да не забравяме за нашето обещание, че надяваме се, това ще е един голям подарък за мен, ако до бъдни вечер, до бъдни вечер, до нова година, която след 5 дена, стигнем 10 абоната. Това ще е един огромен подарък за мен. Пак казвам, благодаря, че гледахте и само не мога да ви кажа бай-бай.